професионална гимназия по химични и хранителни технологии професор доктор Асен Златаров, град Димитровград, повече от 60 години привлича любознателните млади хора от района с модерни професии и специалности, с високи стандарти на образованието и с богатия с инициативи и изяви училищен живот. Няма съмнение, че човечеството още от своето създаване изпитва нужда от фармация, козметика и парфюми. Днес ние не само ги използваме, но те ни носят радост и удоволствие, понякога стигайки до пристрастяване. Специалността ми е технология на фармацевтични и парфюмерийно-козметични продукти. Това се превърна в моята специалност, защото това беше, което ми харесва най-много и мечта ми е било още преди. Специалните ни предмети са технология на специалността, микробиология, фармация и козметология. Нашето училище е едно от малкото, които дават силна професионална подготовка и реализация за в бъдеще. И мисля, че почти всичко, което сме учили по специалните ни предмети и по практика, ще ми бъде полезно за по-нататък. Химията ми харесва, затова се записах в това училище. Моята специалност е технология на фармацевтични и парфюмерийно-козметични продукти. Тази специалност много ми харесва и ме привлича, защото се занимаваме с микробиология, козметика, парфюмерия. В момента правим микробиологични изследвания на водата. Изследваме водата за питейно-битови нужди и тази на местен водоизточник кладенец двора на нашата гимназия. Продължаваме с изследванията на водата. Микробиологичните анализи са много трудни. Нашето училище е едно от малките училища, които предлагат силна професионална реализация. Имаме много извънкласни дейности. Благодарение на това, че ние участвахме в ателие Работилница за здраве към клуб Питър, ние станахме студенти още през месец ноември. Две ученички, класирани на национално състезание по природни науки и екология с оценка 5,25, която им се признава за кандидатстване във всички висши учебни заведения. Ние тази година с Минка участвахме в 10-то национално състезание по природни науки и екология в град Смолян и спечелихме и получихме оценки 5,25, което ни дава възможност да бъдем приети в университетите без конкурсен изпит. В Университета по хранителни технологии в град Пловдив, в Химико-технологичния университет в град София. Състезанието беше в рамките на 2 дни. Проектът ни беше озаглавен "Вода, защо си различна?" Ни идваха при нас професори ни задаваха въпроси от постерите. Ние имахме постери, на които беше нашата презентация. Спечелихме и се класирахме на 4-то място от 60 училища в цяла България. Ние се намираме в лаборатория по микробиология. В момента виждаме микроскопичен анализ. Вземаме колония от петрево блюдо, което е с хранителна среда. Ето това е нашето предметно стъкло. Ние правим в момента микроскопски препарат, който се образува от петрево блюдо, от хранителна среда. Ето това вътре е нашата хранителна среда. Като ние започваме, нагряваме нашето бактериално ухо, с него вземаме физиологичен разтвор. С този физиологичен разтвор правим натривка от нашето петрево блюдо, от нашата хранителна среда и го слагаме в предметното стъкло. След това ние го изсушаваме, фиксираме и след това го оцветяваме с различни оцветители, като карбол, фуксин, поцил. Клетките ни се оцветяват в червено или кристал виолет, клетките ни се оцветяват в лилаво или метиленово синьо, клетките са ни в синьо. Зависи от това какъв оцветител ще сложим ние. Поставяме нашето предметно стъкло под микроскопа и след това вече трябва да намерим нашите клетки. В момента си нагласям предметното стъкло, за да мога да намеря моите клетки. И започвам да търся. Когато погледнем върху нашия микроскоп, ако сме намерили нашите клетки, ние може да видим най-различни видове.
електронна търговия. Единствена за целия Хасковски регион. Това е първия курс от млади хора, бъдещите специалисти. Специалността се нарича електронна търговия. За първи път тази година в нашата професионална гимназия се осъществява прием по тази специалност. И в момента учениците не изучават професионални предмети, защото само 8 клас. От следващата година вече ще започне обучението по специалните предмети. По време на обучението си учениците ще придобият професионални компетенции по обща икономическа теория, което най-общо включва макроикономика, микроикономика, финанси, предприемачество. Заедно с това ще получат умения по специфична професионална подготовка. Тук вече идват компютърните технологии, веб технологиите, интернет технологиите. И всичко това съчетано с чужд език, в случай английски. Според мен тази специалност е търсена и ние нарочно сме се насочили към нея, защото в момента на съвременния пазар на труда тя е много актуална. Поради навлизането на интернет в нашия живот, те са хората, които ще могат само с помощта на един компютър и интернет да реализират своята професия. Нашето училище възниква като химическо училище, но с годините естествено то се развива, така както се развива и промишлеността. Така че в нашето училище е в насоченост както химия, така хранително-вкусова промишленост и електроника и автоматизация. А това, което е ново и за което ние сме много горди и щастливи, това е пък новата ни специалност електронна търговия в друго направление. Но тепърва това е нова специалност, която започва от тази година, единствената в порода си в Хасковски регион. Изявите на нашето училище са както в химическата, така и в хранително-вкусовата промишленост. И ние бяхме домакини на доста от националните изяви. А това са Националната олимпиада по химия през последните 2 години, а тази година пък бяхме всъщност домакини на Национален форум по химия. И така сме щастливи, че всички, които участваха във форума, това са училища от цяла България, бяха изключително доволни от това, което ние им представихме тук. 2 от нашите проекта спечелиха в този национален форум. Единия беше на първо място, другия на 3-то място в своите групи. Във всяко училище има ученически училищен съвет и съответно този ученически съвет си има и свое ръководство. При нас досега изборът ставаше, всеки клас има по 2 представители, които членуват в този ученически съвет и те излъчват председател и останалите членове на ръководството. Но на свое заседание през октомври нашият ученически съвет, всъщност там те си ръководят нещата, учениците, решиха да бъде както реалните избори. Така, заедно пак с тях и моето съдействие изработихме критерии, на които трябва да отговарят кандидатите за длъжността председател на ученическия съвет, след което кандидатите подадоха заявления и на свое заседание ученическия съвет одобри кандидатурите. 4 кандидатури бяха одобрени. Изборите протекаха много добре. Между кандидатите имаше добри взаимоотношения, разбирахме се. Те протекоха с разнасяне из коридорите на плакати, за да може учениците да виждат нашите платформи. Минавахме през класовете, за да ги агитираме. Тези избори дори според мен бяха както истинските избори в парламента. Професионална гимназия по химични и хранителни технологии професор доктор Асен Златаров, град Димитровград, е богато училище.
богато с добри учители и любознателни и инициативни ученици. Запазило традициите от миналото, то ги е обогатило и се е превърнало в модерно училище с европейски дух.